нужда от персонално представяне. Няма как. Прекрасни момчета тук на сцената. Брилянтни музиканти. Обичам ги безкрайно. Да започнем с Ивайло Манев. Да не продължим с нашата грув машина тази вечер. Не се подлъгвайте. Той е така леко хъгала обаче. Ние всички чуваме неговия звук. Дигнете много шум за Мартин Стоянов! Едно много добро момче, аз съм късметлика, че той е част от нашия преподавателски колектив в катедра поп и джаз изкуство. Отвъд преподавателската работа. Брилянтен музикант, страхотен човек. Вдигнете много шум за Христо Нейчев! Аз не знам след това страхотно гитарно соло какво можем да направим, освен да ви представя старши преподавател, скъп мой приятел. Това си го заучих, той знае. Отвъд това, брилянтен музикант, невероятен човек. Той е космос, самият той е космос. Безкрайно го обичам. Дигнете много шум за Кристиян Илиев! Кратко ми се стори на плана, само защото знам, че ще предадеш щафетата към друг клавирист тази вечер. Отиваме рязко към нежната част от нашата група. Много държа отново да кажа, това прекрасно дете учи поп и джаз пеене. Не се поглъбвайте, че гледате с синтезатори. Просто тя носи музиката дълбоко в себе си и го показва всеки ден. Аз съм свидетел. Много шум за Весела Тодорова!